Ако си падаш по екзотични ястия, това пиперливо пиле, приготвено за по-малко от половин час, само на тиган, може би е точната рецепта за теб. Виж как да го сготвиш. Започвам като нарязвам пилешкото месо на тънки жулиени, след което в купа смесвам тъмен соев сос, 2-3 щипки сол и царевично нишисте, масажирам хубаво пилешкото и го оставям на страна за 5-10 минути, докато подготвя и останалите съставки. Настъргвам едно малко парче джинджифил и стискам 2-3 скилитки чесън. Главният герой в това ястие е черният пипер, затова и аз ще използвам такъв с най-високо качество индийски тели чери пипер, който може да намерите в моите партньори spicing.com, а с промокодът ми MIRO10 може да хванете дори и 10% отстъпка за всичко налично в сайта. За да се усети максимално добре ароматът на пипера, е хубаво той да бъде прясно смлян, затова аз го щуквам в хаванче непосредствено преди готвенето. Подготвям си допълнително и малко сос, с който ще залея пилето и зеленчуците. За целта смесвам около една супена лъжица тъмен соев сос, заедно с 2 супени лъжици сос от стриди. Разреждам с 2-3 супени лъжици вода и овкусявам с една чайна лъжичка кафява захар. Достатъчно голям тиган сипвам 2-3 супени лъжици мазнина и запържвам пилешкото за около 3-4 минути. Вадя месото от тигана и ако има нужда, може да се изплакне. Ако използвате незалепващ съд, най-вероятно ще пропуснете тази стъпка. Отново сгорещявам малко мазнина, в която запържвам чесъна и джинджифила за 30-40 секунди, докато си пуснат аромата. Добавям и нарязаните зеленчуци, готвя около една минута и връщам месото. Поръсвам с смления черен пипер, заливам с соса и готвя около 2-3 минутки на умерен огън. В самия край добавям пресен лук, както и малко сусам. Може да поднесете с задушено рис или да му се насладите просто така. Уникално вкусно е и изгряващо душицата.